през следващите минути в рубриката 45 години БНТ Благоевград, моята телевизия. Ще ви срещна с журналиста Атанас Пиронев, отговорен редактор на програмата на канал Пирин, водещ на публицистични и фолклорни предавания, сценарист на документални филми, автор и водещ на едно от най-гледаните предавания в регионалния ефир за публицистика Ракурси. Добър вечер. В най-тежкия ден от Страстната седмица, денят, в който е разнасят Христос, по традиция в този ден тук в студиото е негово високо преосвещенство на Еврокопски митрополит Натанил. Каня го, за да поговорим за вярата, за спасението, за това каква саможертва е дал Спасителя в името на нас, обикновените хора. След 1 януари 2007 година промени ли се с нещо отношението на Франция и на Стара Европа към България? Добър вечер. Вече близо 3 месеца, откакто стъпи в длъжност новия американски президент Барак Обама, нормално е светът вече да си задава въпроса каква ще бъде политиката на Америка спрямо света. Доцент Бараков, имаме една традиция в това предание, правя по един скромен подарък в края на предаването. Едно DVD с хубави македонски песни. След малко ще ви го дам. Студиото е Атанас Пиронев. Благодаря, че прие поканата на екипа ни за участие в рубриката посветена на 45 години от създаването на БНТ Благоевград. Преди да започне разговора по нашата тема в студиото, да попитам това, което като журналист и човек, как гледаш на цялата тази ситуация, на изолацията в момента, на наместването на пластовете на обществото? Допреди малко тук разговаряхме по тази тема. Добре, нали не очакваш от мен да чуеш... Може да ти си говорим, защото сме колеги, да. Макар и вече ОЗЕ колега. Нали не очакваш от мен да дава някакви страхотни съвети, препоръки. Ако искаш една друга гледна точка, един друг ракурс към тази тема мога да ти предложа. Да. Това е за поведението на нашите колеги, журналистите, по време на всички тези пресконференции, които се дават, брифинги и така нататък. Нещо, което ми прави впечатление, че за съжаление тези млади момчета и момичета отиват, срещу себе си имат едни авторитети, страхотни, професори, академици, имат министър-председател, имат и задават елементарни и глупави въпроси. Ако си забелязала, вече и при генерал Мутафчийски се наблюдава едно оттекчение, една досада, когато повтаряме на всеки брифинг трябва ли да носим маски или не трябва да носим. С какво се лекува и с какво не се лекува. Нас, обикновените хора, не вълнува с какво се лекува този коронавирус, тази страхотна пандемия. За нас е важно да бъдем излекувани. И нека хората да си прецизират, тези наши колеги да си прецизират малко поведението и най-вече въпросите, за да може зрителя да получи онова, за което е пуснал телевизора и очаква да чуе. Сега към темата на нашия разговор. Как започна работа в телевизионния център Благоевград? Само не ме питай кой век. Края на 18-ти, началото на 19-ти век. Горе-долу там някъде беше. Ами как? С конкурс, както се постъпваше тогава. Това беше много-много отдавна. Аз още като студент се занимавах с журналистика. Тогава пишех материали, които се публикуваха в регионални вестници. И моето желание беше това. Един ден да бъда журналист. Никога не съм очаквал, че ще стана телевизионен журналист. Ти си автор и дългогодишен и водещ на предаването, което в продължение на 8 години бе емблемата на канал Пирин за публицистика. Каква психология прилагаше, за да получиш тези отговори по начина, по който ти искаш от политически лидери, от представителите на различни институции? Това не е... Току-що говорихме точно и за менталитета и начина на поведение тогава, когато твой събеседник е авторитет. Ами най-важното, основното правило е, това е предварителната самоподготовка. Сега е лесно, бъркаш в интернет и извеждаш цялата информация за събеседникът им, докато едно време, поне когато ние бяхме, аз когато бях, трябваше да се ровя във вестници, в книги, да му проучвам биографията, да му проучвам цялото досие, в
в хубавия смисъл на думата на този събеседник, за да стигнем до конкретната тема, която трябва да дискутираме. Това е най-важното. А пък, нали, говорим за ракурси, това предаване, да. Политическото. А за мен беше истинско удоволствие да се надявам, че и за колегите в тази сграда, в този телевизионен център, че през това студио, в което в момента ние с теб си говорим, са минали от министър-председатели до кой ли не? Депутати, президент, кметове. И за нас беше едно истинско удоволствие тези хора да бъдат тук в нашото студио. Сега обаче те връщам към последния документален филм, който направи заедно с режисьора Маргарита Полежанова и операторите Методи Стоилков и Димитър Бълджиев. Заглавието на филма е Запро Икономов, събирачът на бисери. Нека видим отказ от него. Какво ли се иска, за да посветиш живота си на една идея, която да превърнеш в мисия за много поколения певци, музиканти, танцори? Силна привързаност към миналото и традициите на своя край. Усет към красотата, вплетена в багри и шевици, в мелодии и ритми. Сигурно всички заедно и още нещо. Как си обяснявате пристрастието му към неврокопския фолклор? Ами, напълно нормално е да ти кажа. Смятам, че нашия фолклор е много хем специфичен, хем универсален. Запро Икономов гледаше с една такава особена подчертана изисканост за формиране на вкуса към истински автентичния фолклор. Бил си водещ и сценарист на фолклорни предавания, коледни концерти, в същото време и на документални филми, на публицистични предавания. Къде е баланса или има ли накланяне на везните в една или в друга посока? Не мога да преценя за себе си дали има накланяне на везните, но сигурно и другите събеседници, които си канал по повод този хубав 45 годишен юбилей на телевизионния център, но силата на нашия телевизионен център, според мен, а предполагам, че и ти и другите ще съгласят, това са в две посоки. Поне беше така. Това е фолклора и историята. Аз имах удоволствието за историята, по-малко съм се ровил и имам принос, ако мога така да кажа, с филми, но що се отнася до фолклора, това е разковничето ни. Ето този човек, за който ти пусна отказ, Бай Запро Икономов, той е дългогодишен главен художествен ръководител на Неврокопския ансамбъл. А Неврокопския ансамбъл е първият фолклорен ансамбъл в България. Благодарение на него, Филип Кутев, големия фолклорист, виждайки при един преглед в Гоце Делчев този ансамбъл, му се ражда идеята да създаде национален такъв. И така се ражда ансамбъл Филип Кутев. Така че тук няма тези, които са гледали филма. Това, между прочим, беше последният филм, който направихме аз и Маргарита. Искам да кажа, че имаше още един оператор. Това е Методи Стоилков. Бай Запро има над 5000 събрани фолклорни песни в своя дом. Сега неговата дъщеря Гергана ги обработва. Можеш да си представиш какво невероятно богатство е това. От тези 5000, 500 да излязат на Мегдана, да. Това е едно огромно богатство. А другото, що се отнася до фолклора, понеже ти зачекна тази тема, аз имах удоволствието през всичките тези години през които съм се занимавал с фолклор, да общувам с големите имена в този жанр. Любка, да. Рондова, Гугов, Димитър Коларов. От
С кой или не, с кой или не. И сега, когато си примятам в главата спомените, трябва да ти кажа, че това е било едно невероятно удоволствие за мен. Безпо. Така си мисля. Автор си на 11 филма, показващи създаването на скулптурен парк при село Илинденци. Нека видим... Мраморния град. Мраморния град. Нека видим отказ от два филма. Екотата от тежкия грохот на машини и човешка глъча отеква в каменната драперия на целото, за да се върне оттам вграден в белокаменни форми на поилки за птици, оков за чешма, перила на мост и още и още. Дирета на това начало започва от преди 13 години, когато в селото пристига младия тогава столичен скулптор Иван Русев. Замаян от красотата на видяното си дава обет един ден да дойде и стори нещо хубаво тук. Така след време решава да се организира скулптурен симпозиум. За целта купуват 10 декара земя. От идеята му първо се запалват най-близките приятели, подир тях и други, за да дойде денят, когато всички заедно пристигат в Илинденци. Като бели мраморни послания от Индия, Япония, Америка, Мексико, Австрия, Канада, Франция. Като спомен от прибиваването тук на Роберто Родригес и Рафаел Вилар, на Шантал и Жеслен, на Мишел, на Ян Тимър и още много други, излежат сега тук на хълма на целото с културните творби. И като едно предизвикателство към тези, които идват след тях, да оставят своя творчески знак. Каква благородна амбиция да се измери себе си с другия, така че да не нанесеш рани върху тялото на извечната природа тук. Единайсет филма за мраморния град. Една и съща тема. Сигурно много трудно се намират различни гледни точки. Ами тези различни гледни точки идваха от героите. Всяка година в основата на този мраморен град, на този уникален скулптурен симпозиум, на този мраморен град под небето, или тази галерия под небето, както дори и така кръстих един от филмите си, е на Иван Русев. И той всяка година канеше различни автори. Всеки със своя натюрел, със своята биография. Там в Илинденци са оставили своите творби автори от Америка, от Франция, от Англия, от Израел, от къде ли не. Плюс най-добрите автори, скулптори в България. Рубриката, в която участваш, е посветена 45 години създаването на БНТ Благоевград, моята телевизия. Така кръстихме рубриката. Защо тя е твоята телевизия? Тя е нашата телевизия. И аз се смятам за себе си като една малка брънка от тази телевизия. От тук са минали много хора и всеки остава по една малка диричка, за да го има този телевизионен център и да ги има всички тези предавания, които вие продължавате сега да правите. А най-голямото достоинство на Българската национална телевизия, а ние сме част от нея, е това е паметта. И според мен, ако вие, сегашното поколение, успеете да надградите тази памет, следващите поколения ще преодолеят коронавируса. Следващите поколения ще ви бъдат благодарни. Благодаря за участието в рубриката.